Благодаря, господин председател. Аз намирам този дебат за изключително ироничен, защото тази криза беше създадена от така наречената зелена сделка и опитите да бъде унищожена европейската икономика. Проблема няма да се разреши, като се изградат нови социални жилища. Евтини жилища има в провинцията колкото искате, но младите хора не искат да отидат там, просто защото нямат никаква перспектива. Младите не искат да бъдат земеделци. Ние направихме всичко възможно да обезлюдиме цели райони на Европа. Проблемът е социален. От години се руши традиционното християнско семейство. То даваше някаква възможност за защита, за дом и за някаква перспектива. Младите, както виждате, вече не се женат млади. Те се женат доста по-възрастни, просто защото не могат да издържат своето семейство. Тук става дума за криза на духа и за криза на цялото ни общество. Знаем много добре, че Европейския съюз ще се концентрира само върху мигрантите и социално слабите, които в голямата част също са второ-трето поколение мигранти, които никога през живота си не са работили. Това отново ще покаже, че младите европейски граждани всъщност изобщо не са приоритет на Европейския съюз. Благодаря ви.